Оказва се, че акушер-гинеколозите също са сред специалистите, които първи напускат България. Тази статистика съвпада с Деня на родилната помощ. Днес отбелязваме Бабин ден. В последните 25 години Диана Търнева помага за появата на новия живот в Шейново. Аз не смятам като работа дори. Работа, но най-прекрасната работа. Затова и никога Диана не е била изкушена да замине зад граница. Професията акушерка обаче, оказва се, не е запазена територия само за дамите. Доказва го Димитър. Моята диплома пише акушерка. Така се води специалността. Така съм учил и през цялото време и така са ми водили. Това е, нали, може би това е куриозното, че навсякъде в отделението съм бил акушерка Димитър. Така е останало като наследство специалността от времена, в които са се приемали само жени. Има ограничение. Димитър е изкарал стажа си именно в Шейново, където днес патриарх Неофит отслужи водосвет за здраве. Негово светейшество е дарил и 3000 лева за покупката на нов апарат. Парите са събрани на юбилея му вместо подаръци. Това е един ултразвуков апарат, който ние ще използваме в нашия приемен кабинет, където минават може би над 20 000 пациенти годишно. Бабин ден е професионален празник за около 3500 акушерки и 1700 акушер-гинеколози у нас. За BTV новините, Лиляна Боянова.